Това за мой първия беше много кофти, тук си увъртяхме, holy stoinks, тук всичко стана на кайма. Това мяза на рибата фуго, повече мощност, за да може когато лезем в някой завой, да му надем малко енчелада и така, и то да полети. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed 2015. Както виждате, в момента пред мен стои нещо интересно, а именно тази автомобилна реликва. Този Nissan Skyline GTR, познат още като Хако Сука. Знам какво си мислят повечето от вас. Предния път аз виках Сука, защото това нещо, което ще пред мен, ме издуха с този макулан. Аз мисля, то буквално, не знам, изпреваряме сигурно с 4-5 завоя. Та днес ще разберем защо по дяволите този Skyline е толкова бърз. Да, нека започнем от ето тук и да разгледаме всички визуални подобрения по него. Ови, нямаме бори китовици, но това е нормално, това е класика. В смисъл, не очаквам да има кой знае какви подобрения по него, въпреки че може махнем предната броня сякаш, я да видим. О да, може да сложим ойл кулерубица. Нека сложим ето този ойл колор, изглежда интересно, изглежда скамазно. Естествено да видим какви сплитъри имаме тук. Уууу, имаме нещо интересно. Този сплитър, между другото, е много интересен. Виждал съм го на някакво подобни хакосуката. Хакосуката. Да, хакосуката. Изглежда интересно, изглежда на място. Смятам да го оставя. И нека преминем към следващата опция. Това е класическа японска кола. Може да я познаем именно по огледалата, изнесени на самите каменици. Смятам, че изглеждат изключително интересно. И нека видим как това не е опцията за огледалата. Това е опцията за каменците. Та нека видим какво имаме ето тук. Имаме карбонов каменик, който изглежда добре. Имаме този раздут каменик, който изглежда интересно. И имаме този Speed Hunters вариант. Holy shit, колко карбонови каоника имаме, what? Добре, явно имаме 10 милиона разновидности. И честно казвам си, нямаме на идея кой ще изглежда най-добре. Предполагам някой от по-големите, всъщност това може да изглежда малко странно. Предполагам големите ще отиват на задната броня. Но, нека за начало да спрем след тази първата опция, ето този карбоновия. И постепенно, когато се движим към задницата, ще видим дали подхождат на тази кола изобщо. А сега, нека разгледаме огледалата. Та имаме тези, изнесени отстрани, имаме тези класическите, имаме тези хромираните, които честно казвам не изглеждат зле, но смятам да запазя оригинала. Да, те са красиви, те са изнесени на каунтите, нека запазим оригиналните. И да преминем към следващата опция, която са именно задните каунтици. Тук, предполагам, ще имаме абсолютно същите неща, о да. Между другото, ето тези боедисаните каунеци изглеждат доста интересно. Харесват ми, може би ще сме най-предните на ето тези, но нека разгледаме и задните. Тук на задницата определено, между другото, бих предпочел едни такива грамадни карбонови каунеци. Въпреки че имаме и доста други избори. Ето тези боедисаните не изглеждат никак зле. И честно казвам, но знаете ли какво? Нека видим как ще изглеждат комбинация от, примерно, да кажем, ето тези каоници и тези задните. Малко странно, защото всъщност изглежда доста интересно. Изглежда наистина доста интересно. Но нека все пак да видим и грамадните каоници, защото може би и те ще изглеждат добре. Да, тук имаше разлика между тези двата каоника. Да, един има някаква вдлъбнатина, другия няма. Окей, нека оставим този. Добавя малко повече детайл и това нещо определено изглежда доста добре. Да, знаете ли какво? Оставяме тази конфигурация от предни и задни каланици. Между другото, тези допълнителните вентилации от страни изглеждат доста добре. Изглеждат леко прикрити и скамазни. Та сега, нека преминем към следващата опция. Между другото, при някой да ми се изкара в коментарите, да, имаме опция за фаровете. Може да сложим черни фарове, може да сложим изкрътени фарове, бако, и карбонови фарове. Holy stoinks, тук имаме доста варианти. Между другото, тук имаме и по-късните фарове, които са ето тези. Ха, интересно. Мисля да оставя фабричните. Фабричните определено са фаровете за тази кола. Да, сега, нека видим какви други опции имаме. Нямаме задни канарди, имаме задна броня, сигурен съм, да. Може да я махнем. Искаме ли да направим това? Не съм сигурен все още. Може да сложим дифузиорняк, което ще направим може би малко по-късно, зависи на къде ще се развие този билд. Ще разгледаме стоповете. Нека видим какво имаме ето тук.
имаме detrimmed, т.е. нямаме хром на самите стопове. Честно казано, това не знае колко ми харесва. Знаете ли, нека не правим глупости, нека оставим фабричните стопове и да видим какви пейки имаме тук. Та тук имаме една миниатюрна пейка, това е най-малката пейка, която може човек да си представи. Но, спокойно, защото когато цъкнеш тук, штоинк, имаме като начало Айфеловата кула. Тук имаме табуретката, която имаме на всички скайлайновици. Тук имаме друга Айфелова кула, тази е малко по-семпла. Виж самата стойка, тя е малко по-различна. И това са ни трите спойлера, what? Добре, нека махнем този спойлер, защото съм сигурен. Не, нямаме трънклид, бе. Какво престъпление? Има такъв хубав трънклид за тази кола по принцип. Но не ми заслагам голяма пейка, мисля да оставя фабричното крило. Не смятам, че гигантска пейка подхожда на тази класика. Ако имахме нещо по-различно, да, тогава ще изпроцкаме пейката с най-голямо удоволствие, но това... Нека все пак да не се изтиганяваме с този билд чак толкова много. Естествено, остава ни да разгледаме ауспусите. Нека видим какво имаме ето тук. Имаме този нормалния ауспух, имаме този тринчов накрайник, имаме тези двойни тръби, които честно казвам не изглеждат никак зле. Нека видим как изглеждат те. Оу, штоинкс! Това може би ще е ауспуха, който ще остане на тази кола, но нека видим какво друго имаме. Имаме двойните прави тръби, които също не изглеждат зле. Имаме босозука тръби, които също... Имаме тези босозука тръби, които също не изглеждат зле. Със сигурност искам двойни тръби, между другото. Не искам единичен грамаден ауспух. Не смятам, че подхожда на тази кола чак толкова много. Въпреки, че... Не... Примерно ето тези двете прави тръби или босозук тръбите. Нека видим как ще изглежда босозукото. Та... Да, определено оставяме босозук тръбите. И естествено остана ни да оправим стенснята. Нека изкараме предните и задните гуми настрани. Между другото не знае защо, но мисля, че... Да. Определено калниците не са различни. Предните бяха доста по-раздути от задните и просто вижте колко раздуто е това нещо. Уа, това мяза на рибата фуго, holy moly. Да, ле. Това нещо изглежда феноменално. И тук отново имаме вентилации. Интересно. А сега? Та, за сега този пилот изглежда феноменално. Не съм сигурен все още дали искам да махам задната броня. По-скоро не. Нека оставим задната броня и да променим задния номер. Окей, променихме задния номер, сега нека му добавим някаква бекграунд, примерно. Какво може да му сложим? Нека сложим това червеното, примерно. Ето така, щоинг, ще променим рамката на, примерно, ето това. И смятам, че с това сме почти готови с визуалните подобрения. Естествено, остана ни да изберем хубави задни джанти. Не, че по принцип тези фабричните не са хубави. Смятам, че изглежда добре на тази кола, подхожда ти, но мисля, ще да изберем нещо малко по-различно. И между другото, преди това, нека видим как ще изглеждат едни надписани гуми. На подобна кола, надписаните гуми изглеждат малко много странно. Не зная защо, но... Наистина изглеждат странно. Та, примерно, едни спидхантъри, може би ще изглеждат яко на подобен тип кола. Та, нека изберем джанти. Като за начало, тези 1552 си се изглеждат доста добре на повечето класически коли, но не смятам да ги използвам. Имаме и други опции, естествено, но... Tarmac 348. Нека видим как изглежда това нещо. Ще го намалим примерно ето толкова и да видим как ще изглежда то. Това нещо между другото не изглежда никак зле. Смятам, че в една интересна цветова комбинация то би изглеждало доста добре. Нека сложим същите джанти ето тук отзад. Ще им променим цвета. Смятам да използвам примерно някакво оранжево или жълто, примерно ето това за външната част на самата джанта. И нека видим как изглежда това. Holy shtoinks, това нещо не изглежда никак зле по този начин. Между другото, искам да намаля самия размер на джантите, още една идея, примерно е толкова. Нека видим как ще изглежда това. О да, определено изглежда доста добре по този начин. Не съм сигурен за стилът на самите джанти, но смятам, че тези файс полковици изглеждат добре. Имат детайл, имат
дълбокачиния или дълбок борд, зависи как искате да го кажете, но смятам, че колата по този начин изглежда доста добре. Та сега, остана ни само да добавим една скамазна paint джобня и да видим как ще изглежда тази кола. Дами и господа, направих този бърз дизайн, смятам, че той изглежда много интересно. Има някои неща, за които естествено не съм сигурен, като например ето тази бялата транзиция към задницата, но смятам, че изглежда малко интересно, изглежда добавя интерес към самата кола, защото добавя интерес към самата кола. Не знаю, просто има някаква така приятна транзиция между това синьо и това бяло. Да, остана ни нещо друго, което трябва да направим, а именно да променим самите спирачни апарати. Да, нека видим какво имаме тук. Това са нашите фабрични спирачни апарати, които са най-бейсик спирачките. И тук естествено имаме червени брембота, които не смятам, че изглеждат много добре на тази кола. Тук имаме сини ендлеси, които също не смятам, че изглеждат достатъчно добре. Това синьо е прекалено тъмно за нашата кола, вече имаме синьо, така че не искам да прекалявам. Но ето тук имаме нещо интересно. Тук имаме стоп тековици. Да, и знаете ли какво? Мисля да използваме ни стоп тековици, примерно тези двубуталните. Ще ги сложим отпред и отзад и смятам, че тази кола ще изглежда наистина добре. С това покрихме всички визуални апгрейди по този автомобил. А сега е време да пристъпим към перформантните подобренията, където става магията. Нека видим всъщност колко бързо ще стане това нещо. Тот фабричният двигател имаме 158 конски сили, максимална скорост от 201 км в час, четвърт метър става за 16,06 секунди, при номинална скорост от 148 часа. Да. Горе-долу 148 часа отнема, докато минем четвърт мирата. 148 км в час. И ускорението ни от 0 до 100 става за 7,66 секунди, което не е твърде зле. Та тази кола по принцип е доста лека и едно време е била изключително здрава. Та нека видим сега докъде ще напомпаме този извяр. Докъде ще го припомпаме. Естествено слагаме интеркулеровицата за турбото, което ще плоснем след малко. Смукателни колектори. Естествено, горивна система. Турбото ще го оставя за малко по-нататък. Ще сложим електрически системи. Йоп. Също така ще сложим игнишен койлове. Ще сложим ECU. Естествено, апгрейдваме блоковицата на макс. И вече имаме 414 коня. Не е твърде зле. С валовете имаме 450. Смятам, че на атмосферния двигател ще имаме някъде до 600. Може би 600 е малко преувеличено, но нека видим. Да, горе-долу 600. Между другото, характеристиките никъл в момента са изключително добри. Слагаме таймер в иловица. Естествено, апгрейдваме всичко по окачването. Амортисьори, диференциал. Гуми. Гумите какви да ги направим? Гумите, примерно... Ето тези дрифтевите. Да, нека сложим тези дрифтевите. Естествено, апгрейдваме спирачките. Ръчната. Злой бърнята. И с това мисля, че сме почти готови. Естествено остана ни да плъснем турбото. Първото турбо, 722 коня. Not too shabby, просто 700 коня е така casual. Между другото, чудех се дали да не сложа супер чарджер на този звяр, но ще видим малко по-късно. Защото с турбота, мисля, че това нещо ще е адски бързо. В смисъл, погледнете тази четвърт миля, 9 секунди. 9 секунди кръгло, почти. 9,06. Това почти 8 секундова кола. Това, между другото, е глупаво бързо по принцип. 8 секунди четвърт миля наистина е доста бърза четвърт миля. Та относно турбото ми, за да сложа ето този E-Style Turbo Charger. Той не дава сравнително добри характеристики. Та тази максимална скорост не е много висока, което при драги ивентите ще ни прави проблеми. Явно имаме по-висок Final Drive, защото вижте колко бързо ни е ускорението, вижте колко бърза е четвърт милята. 263 км в час на четвърт милята, това е доста добре. Та мисля, че сме готови с подобренията по този автомобил. Остана само да го настроим.
Да, какво ще направим? Ще дръпнем Master Slider отново. Ето тук, щойнк, не са този sweet spot, както правим с почти всяка кола напоследък. Другото нещо, което искам да направя, е да сложа launch control. Ще заключим диференциала най-де повече, примерно ето тук. Мамкаво, няма как да си нагласим downforce нята, което е малко много лошо, защото може да случат лоши неща. Добре, ще пробваме. Ето така, ако не ще се върне, ще плосна една пейка. Просто тя ще бъде необходима, за да си довършим настройките. Break strength ще го оставим както е така. Break bias ще го дръпнем. Да, всъщност ще го оставим точно там. Друго нещо, което искам да променя, е самата ръчна. Ще сложим най-де по-мека, примерно е тук. Пружините ще ги направим твърди, примерно е тук. Sway bar-овете също. Нитрото ще го сложим повече на мощност. Примерно, нека го изкараме ето тук изцяло на мощност. Въпреки че... Знаете ли какво? Нека го оставим примерно ето тук. Да, смятам, че тук е идеалният sweet spot, защото искаме нитро докато ускоряваме. А не когато сме ускорили, защото това нещо ще има сравнително ниска максимална скорост, затова да, слагаме нитрото примерно ето тук. И с това мисля, че нашите настройки са готови. Да остана само да излезем, да го чуем и да го пробваме. Окей, дами и господа, вече доминем пред гаража. Нека отерем малко по-напред до тунела на невероятните звуци и да чуем как звучи този звяр. Да, това нещо наистина звучи супер распи, но сега, нека му дадем да фуенчаладас и да го видим как върви. Още от самото начало, това нещо определено ускорява супер бързо. И този път, ха-ха, внимавам с камера на лошите неща, но страшните сблъсци, ле-ле-ле-ле. Спирачките са ни проблем. Не очаквах да имаме чак такъв проблем с спирачките, холи, щонг, ние почти не убихме никаква скорост преди малко. Аз директно се забих в онази стена. Добре, нека видим как се управлява и може би ще трябва да пренастроим малко силните спирачки. Може би ще ни трябва една идея по-силни спирачки, но иначе това нещо дрифти доста добре. Въпросът е да... Шиба не бидоне с кисело зеле. Винаги ги блъскам. Въпросът е дали това нещо ще се управлява по странен начин при високи скорости. И има само един начин да разперем. Тук имаме една така доста дълга права с малко завойчета и честно казано е с тези свипъри тук са малко странни, но иначе колата се управлява доста интересно. Може би окачването не е малко по-меко отколкото трябва да е всъщност, но е, че колата се управлява доста стабилно. Въпросът е, че когато правим глупави неща, се случват много лоши неща. Оп, това... Ей, за малко... Ако бях направил 360 и бях издрифтил по този завой тук нагоре, това ще е най-опи нещо. Но иначе вижте, колата дрифти. Колата дрифти определено, но може би ще ни трябват малко повече настройки. И сякаш искам да добавя или по-скоро да махна малко downforce. Зависи, ако искаме повече грип, добавяме downforce. Ако искаме по-малко грип и повече такива дълги дрифтове, тогава махаме downforce-нята. Но смятам, че колата в момента не се управлява никак зле. Има някои неща, които трябва да оправим, но това ще стане след малко, защото искам да направя един дрифт евент преди всичко. Малко се обърках, казах дрифт евент, но преди това искам да направя един драг евент. И най-вероятно след това ще направим една тълговица. Добре, това беше горе-долу чита в бърнаут, сега ще се пробвам да лаш на колата както трябва. Следствено на 6000 оборота, както си трябва. Окей,
добър ланч. What? Въртим го почти до трета. Holy shnikes. Да, нормално е. При сравнително лека кола и доста голяма мощност в интерес на истината. Окей, този завой не е проблем. Да, определено колата има проблем при високи скорости. И затова ще трябва да сложим една пейка или може би табуретката. Табуретката сякаш се вижда най-добре от всички пейки. И естествено имаме лимит от скоростите, да. Това е заради самия Final Drive. Това беше много пуп време между другото. Вижте, почти 30 секунди. Това е бавно. Въпреки че и аз не направих най-доброто представяне, но по никакъв начин не виждам как ще смъкне на това нещо по 29 секунди. Драгът не е в силата на това нещо, но знаете ли кое ще е? Дрифтнята. Затова нека се върнем в гаража, да сложим една пейка на багажника, да пренастроим колата и да пробваме един дрифт евент. Да, по-скоро толк. Окей, вече сме в гаража, сложих табуретката и нека си поиграем с даунфорснята. Та за дрифт по принцип ще е хубаво, ако имаме малко по-малко даунфорс, примерно ето тук. Но нещо друго, което искам да оправя е да върна диференциала, примерно. Та, диференциала го оставяме, ето така. Други неща, които може да махнем, ланч контрола, така или иначе няма да ни трябва сега при дрифт евента. Дристабилити асиста искам да го оставя, защото това нещо се управлява по малко странен начин. Тези работи горните ги оставяме така както са, но тук искам малко по-различно нитро, искам повече мощност. За да може, когато влезем в някой завой, да му надем малко енчелада и така, и то да полети в самия завой. Друго нещо, което искам да направя по-твърдо, са може би пружините. Да, нека ги сложим примерно ето. Не, нека оставим пружините ето така. Не, нека да наистина не пипаме окачването, нека го оставим така. Преди малко окачването се усещаше добре. Но смятам, че с тези една идея по-променени настройки, това нещо ще се представя божествено някой толг евент. Време да направим една толгня, ето тук. И още от самото начало, тук е пълно с хора, които трябва да изпреварим. Този завой първия беше много кофти, ле-ле-ле-ле, тук си увъртяхме, holy shtoinks, ле-ле-ле-ле, тук всичко стана на кайма. Какво по дяволите става тук, защо колата ми се върти чак толкова много? Hold on, какво става тук? Не, това не трябва да са моите настройки, това е абсурд. Добре. Нека все пак да се пробваме да настигнем останалите по точки и още от този завой успяхме. Да, колата се управлява малко странно в сравнение с останалите, не знае защо, но нека отново да задминем групичката и да щонем тук едно дрифтерионе. О, да. Между другото, не знам, може би аз чисто и просто нямам правилните настройки за тази кола, но това нещо по принцип, предния епизод на онзи Circuit Race, буквално ме издуха. Интересното при тази кола е, че тя не е чак толкова добра при сините спринт състезания, защото с тези настройки има проблем с стабилността. Докато, примерно е тук на самия толг евент, тя има проблем с всичко преди матч. Добре, това между другото беше добър дрифт, но не може да правим такива дрифта навсякъде, защото не знае какво блъснах. Ха, ясно, някакъв стълб сложен до самата стена. Та, да, самото нещо дрифти, но по малко по-особен начин. Ой! Виждате какво имам предвид. Понякога имам прекалено малко цепление. Смисъл, преди малко натиснах спирачката супер рано, но не, нищо не се случва. Опитах се да избегна самия камион. Ноп, нищо не се случва. И по едно време просто има някакъв супер гигантски оверстиер, като ето тук. О! Това беше много епичен дрифт между другото. Добре, нека се опитам да направим нещо подобно. Ето тук. Бяга от тук. 27 000 точки. Да, това наистина беше добър дрифт. Проблема е, че не навсякъде може да правим подобни дрифтни. Примерно ето тук. Да, посрещаме стената. Самото нещо е малко трики за управление. Иначе е добра дрифт кола. Със сигурност може да направим доста интересни ъгли с нея. Вижте за какво става тук. Holy shtoinks. 150 000 точки, това не е никак зле. Но самата кола... Проблемът на тази кола е, че няма достатъчно бързо управление и че е прекалено пипкава. Това са двата проблема, но иначе, когато изсванем цаката и направим някое такова дрифтено, например малко като на онзи завой, правим така по 27-30 000 точки, но проблемо.
Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал, ако е така, щоинг! Тревата се щоингна, щоингнете и вие лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и с вас ще се видим следващия път. Чао!